очакваме на сцената Ива Йорданова и Нора Чернева. Всички очакват с нетърпение как ще се представи най-новия дует в шоуто – Нора и Ива. Ей! Здравей! Явявам се за втори път на кастингите на X Factor. Предната година успях да стигна само до къщата на съдиите, защото бях в група с още 3 момиченца, но така се случи и отпаднахме. Не продължавате в X Factor. Ива, какво се случи с теб след като напусна миналата година сезона? Много плаках. Много. Може би дните ми минаха единствено само в сълзи. Какво те накара да дойдеш отново, да пробваш пак? Живота ми. Харесвам работата си, но някак си работата в офис не е за мен. Прекалено енергична се чувствам, за да се обграждам с 4 стени. И затова реших, че трябва да търся пътя си на сцената. Ние считаме, че ти би стояла много добре в дует с един човек. Да заповяда на сцената. Трябва да решите сега. Готови ли сте да продължите като дует? Да, ще продължим. С още мислехме да се откажем по едно време. Впоследствие решихме, че трябва да се докажем, да се сработим, не само като приятелки, като група. Отново. И да направим нещо, което ще се запомни по някакъв начин. Кое парче избрахте? Justin Bieber, As Long As You Love Me. I'm under pressure. 7 million people in the world try to fit in, keep it together. Smile on your face even though your heart is frowning. But hey now, you know boy, we both know it's a cruel world. But I will take my chances. As long as you love me, we could be starving, we could be homeless, we could be broke. As long as you love me, I'll be your platinum, I'll be your silver, I'll be your gold. As long as you love me. As long as you love me. As long as you love me, we could be starving, we could be homeless, we could be broke. As long as you love me, I'll be your platinum, I'll be your silver, I'll be your gold. As long as you, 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 as long as you love me. As long as you love me, we could be starving, we could be homeless, we could be broke. As long as you love me, I'll be your platinum, I'll be your silver, I'll be your gold. Say yeah, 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 yeah. Момичета, вие звучахте все едно сте били дует, откакто се помните. Трябва да затворите очи и да забравите всичко, което ви се е случило в предишния X Factor. И да отворите нови очи за всичко ново, което ви предстои. Много ви благодаря. Нора и Ива намериха себе си не само в живота, но и на сцената на X Factor.